Огънят е тръгнал от запален автомобил и е навлязъл в Стърнища. Мали, какво лъха от тука? Аха, това има тиксо. Не дай така, бе, има за какво да живееш. Ай да ядем! Айде ядем и да си ходим! Тук в момента сме на топките на дявола. Днес започваме деня много интересно. Слизам първо долу да дам ключове на приятелката ми, тъй като е решила да затвори вратата, без да си вземе ключове. И допреди малко имахме тази седмичната среща, оперативката, която се правим. Аз снимах на стария и тя сега се предоставила. Да, знам, че зависи от късовете. Това е предполагам, нали, ако и вие, нали, като по... Сега имам някакви неща, които трябва да избутам преди да запалим към Бургас, защото след буквално няколко часа ще потегляме натам. Един от главните проблеми за този конкретен клиент е, че трябва да намерим хора под 18 години, даже преди малко пуснах едно стори. Така че ако сте го видели сторито, може би ще направите 2-2-4, сега го снимам това нещо. И да, трябват на тези хора, за да могат да се включат в видеята. Заради това бях казал в последното, мисля, че 1 или 2 видеа, бях дал тези линкове, за да може вие да се записвате там и ако имате интерес, вие да сте първите хора, които търсим за подобно нещо. 12:30 е почти, тук довършвам някакви неща и след около 2-3 часа трябва да потегляме, че да може да стигнем все пак на време да вземе Airbnb-та и всякакви такива тъпоти. Сега трябва да измисля някъде при мен да сложа един екран, за да изглежда по-домашна обстановка и как все едно си играе на някаква игра. Нали, да не бъде на компютъра там в случая. Но не знам къде го направя това. Тук имаме една маса с супер много глупости, някакви дрехи. Тук купих тези игри, които скоро може би ще ги видите в някое видео, дали на клиенти, дали в моя канал, някакви шортчета на тези игри. Имам този телевизор, който трябва да измисля на къде да го сложа, за да не изглежда грозно. Това в отражението съм аз. Здравейте. И тъпото е, че аз тук буквално имам само 2 свободни стени. Тази, която е гадна, и тази, която също е гадна. Влизането забранено. 20 дни са окей, но пак казвам, първото видео ще влезе на жълто, което да речем ще може да се компенсира и тук по-малко, следващото видео ще са окей. Ако приемем, че винаги първите 1-2 видеа са жълтички. И то е логично, защото свети ли нещо тук, ние трябва да го махнем. Тук вече в календара, може би, не знам. Тя не играе никакво значение, ти може да си го месиш на свети. Трябва ми помощ. Не мога да измисля къде да сложа тъп телевизор и да изглежда хубаво. Или екран. Тъп телевизор? Тъп, умен, къвто и да е. Да. Телевизор, Да се вижда екран, нещо да пусна. Може поне големия телевизор, който си стои на някаква стойка има. Той има стойка, да. И малко по-удобно да го сложиш. Ето затова дойдох при теб. Преди да заменем за Бургас. Я дай пак. Едно бързо видео. Бърка си. Едно бързо видео да запишем преди да тръгнем за Бургас, защото сме много добри. Колко тъй като ти от него кажеш това? 3. Добре, какво? Отивам и аз направя едно бързо видео. Ами трябва... Трябва ми... този телевизор. Изглежда мъничък от такова разстояние, ама 40 кусуринче. Малко телевизорче. Така, сега някак си трябва да разчистя тука. Някак си. Ще ползвам маковицата да вържа някакъв сигнал, да пусна Roblox. Сега нямам точно как да покажа конкретния кадър. Защо да нямам? Просто ще го запиша така. Но идеята е, нали, такъв кадър да се направи някъде тук, да сложа масата и отгоре телевизора. Няма да изглежда кой знае колко красиво, но може пък и да успея да го измисля, да го направя по-красивичко. Правим много бързо зареждане на гориво и потегляме към Бургас. С О. В ремонт е магистралата явно. В смисъл,
Цяло много голяма част от отцепен. Някой се размаза. И толкова голяма част. А кога го дава да стигнем? Виж, че другото платно върви, бе. Добре, че си, верно. Много съм зле, да. Добре, че сте. Просто плътно работи. Ама ето пак не пречи да... Не. Сега ще разберем. Дава до 7:30 да пристигнем. С половин час ни удължи пътя. Трябваше в 7 да пристигнем. Сега 7:25. Дългичко е обаче. Кофтичко. По принцип пише когато има полиция, пише ако има някаква катастрофа. На полиция. На полиция. Left lane, бъл. Взели сме и фрешко да запишем видео. Можем да го запишем буквално сега тук в трафика. Контент. Ще правим някакви танци с фрешко, докато... Не дай си Боже, някой да се е облъснал всъщност. Бах ти гадните хора. Према умните. Гледай го! Умник. Тапанар! Ужас. Ще гърбим. Имало пламъци до бензиностанция. Горят сухи реви храсти, но поради близостта на бензиностанцията на мястото има 3 противопожарни. Може би ще го видим. Гледай ги! Оле, още един. Гледай, бам! Не ги е срам, а ние да чакаме. Тира ги затвори. Валата. Браво. Браво на Митко. Да бе, точно, че ще се наложи някой да мине оттам и те затварят. Дано да не ги пусне никой там. Да чакат. Още ли ги е затворил? Да, спряха. Ще им махаме сега. Няма пострадали хора. На място пожарни екипи се борят да ограничат огъня. Пожарна магистрала Тракия и в Сливенския участък, близо до град Кермен, огънят е тръгнал от запален автомобил и е навлязал в Стърнища. 2 пожарни са на място. Движението по магистралата там Да. няма пострадали. Страхотно време за задръстване. 7 години избягаха от 107. Здравейте. Мали, какво лъха от тука? Лека нощ. Радио Веселина след час и половина. Най-накрая. Не, офлайн. Уха. Шегаво. Бая е погоряло там, да. Ето верно, там има някаква бензиностанция. Криската отзаде. Сега ще помаха 100%. Давам 5 лева, че ще помаха. Ето. Спечелих си най-бързите 5 лева. В момента сме тук до Хепи, които за съжаление вече не ме снабдяват с храна. Его и Хари. Ще ме блъснат. Спряхме да направим една бърза пиш пауза. Я потегляме, защото в момента мисля, че имаме още около 2 часа май път заради пожара. Ще стигнем някъде към 9 и нещо, а трябваше да стигнем към 6 и нещо. Не е добре това. Зарязват ме. Чао! Тъкмо щях да казвам, не нас стигнахме най-накрая в Бургас. Колко е часа? 5 часа и половина по-късно. 3:30 тръгнахме от София. Колко е сега? 9? 9. 9 и нещо даже май. Да, то се личи, че е тъмно. Не сме в морето. За съжаление. Не сме на плажа. Не сме на плажа. Отиваме някъде. Там ония блок трябва да е. Тос. Нямам ръка да показвам. Ами това ми го дава, че блока. Се изкъртя. Малко се изгубихме, сега в момента обикалям, за да търся тротинетка. Някъде, ето, намерих тротинетката. Трябвам да взема една тротинетка. Малки котенца. Вземам тротинетката, отивам да търся, защото сме спрели на грешния блок. Да видим дали ще стане номера. Намерил го най-накрая, неговата мама. Ма няма ви кажа какъв е кода, да не идвате тук безплатно. Една тротинетката, която ме спаси, и това трябва да е тук в този вход. Това си беше сериозно приключение. Сега те би трябвало да дойдат от тази страна, от тази улица. Супер объркан квартал.
Супер объркан квартал. Идва някаква кола там в далечината, се надявам това са те. Всъщност идват няколко коли. Това те ли са? Видяха ли ме? Не са ли те? Не мога да преценя. Идва някаква кола там. Добре, това са моите хора, паркират. И ние сме точно тук е този блок отзад. Еба си майката. Между другото вече е почти 10 часа, до 10 стигнем. Ето го, тъпия блок. Къде го дава там горе, а къде е тук мамицата му. Това е някаква нова сграда и... Его апартамента стигнахме. Така, тук има... Аха! Това има тиксо. Явно тук не се влеза. В смисъл? Как така има тиксо? Запушена е. Тук има, какво има? Холчер, дето няма да имаме време да го ползваме. Има едно диванче, което предполагам, ако имахме още хора, можеш някой да спи тук. Така, тераска. А там няма ли? Няма, да. Хората, ами ти имаш също тераска. Ние с Хари имаме тераска, която не съединява да... Диванчето вижда доста добре. Еми, да, голямо е. И поне има климатик. Тук няма климатик. То между другото така, не знам, мен ми се струва, че държих леко хладничко тук. Ого, тук мини кухня. Добре. Тук е сигурно още една калня. Не. Тук е... мивка, ама... Да, пералника. И тук не са бута добре. Значи тук едната не работи. Тук кажем, че работи. Опа, Хари, сори. Хари! Тук какво има? Ехо? Така нещо тайно. Бам! Тук ще спя аз. Мъжката стая. С гардеробче, което се надявам да няма. Хубаво е да се почука първо, нали? И тераската е тук. Гледай какво става сега. Бам! Бам! Е тук е така. Не, ще го ползваме. И бам! После Хари в женските чаршафи. Мъжките чаршафи, исках да кажа. Сега въпросът е, ще може да намерим някъде да ядем нещо. В тази туалетна има ли душ? Има, да. Добре. Значи може да се изкъпим. Ето, онова ма има душ. Просто не можеш да якаш там. Тя май ще щупи туалетната, ако се тече много странно. Еми, то така гледай какво е то. То може би е в ремонта, още ще погледне там. Някой е скъртил и те се е запушили. А то е само туалетна, да. Бати клаустрофобията. Чувствам се висок. Кои пилички? Де седнахме, бе? Пица, дринкс, замъка, изгрев. Каменица, лепе, корона. Старопрамен. А береш пия? Аз ще пия Стела. Стела? Ти? Няма да ти кажа. Много мразя някой да не ми казва нещо. Да си копирала от него. Токарка. Понякога ми трябва малко. Къде се намираме? Не знам. Бургас. Какво ще пием? Бира. Какво ще пием? Бургас. Вау, камон! Бургаско. Какво били бургас? Хрупкави калмари с лимон и едно бургаско. О, да не видя нещо. Бати мощна потарак. Биричка. Самолетче. Може с това да дойдем. Ма вас ви е страх? Мен не ме е страх. Картофки. 6 от 10. Калмарче. 3 от 10. Доста му даш. Това е 7 от 10. Това чудо. Моцарелени пръчици с боровинки. Карай на биричка. Какъв си готин. Какъв си готин. Но ти няма какво ти дам да ядеш. Картоф няма да ядеш. Имаме си тук един приятел. Здрасти. Колко оценяваме ресторанта? Ни трябва да почнем да оценяваме всички ресторанти, в които ходим. Кой е най-хубави ресторант, в който сме ходили до сега? Не ме отразиха. Ко? Криси, харесва ли ти Бургас? Това на коя улица е видяла да го вземе? Ами той е точно на плажната ивица. Да попитам колегата, че той... Дали му харесва Бургас? Не, за бара. А. За бара.
Не проследих разговора. Не дай така, бе, има за какво да живееш. Хапнахме и дойдохме на нещо, дето не го знам какво се казва това чудо. На плажа сме реално. Да пием по едно уиски. Те пият. Много е умрял Бургас в понеделник вечер. Любимия ми бар не работи. Какво не е? И те пият джинче, мисля, че. Да. Аз пия едно уиски. Ходим после да спим, че утре ни чака работа. Защото сега единственото, което сте видели, е малко работа и повече пътуване и простоти. А утре ни чака много работа и отново много път, за съжаление. Не, по-малко, ако няма пожари, ще е доста по-малко, ще е двойно по-малко пътя. Ти си една сянката. Аз съм една сянка, е такова ореолчето около. Аз съм ангел. Прибираме се с тротинетки и трябва да идват някъде отзаде. Ей ги на. До сега аз возих Криси, обаче се сменихме. Ей ги. Тарата! Тарата! Колко си легнахме вчера, бе? 3 без нещо. 3 часа. Вчера си легнахме към 3 без нещо. Той си легна в 2. Имаше бая тигри покрай него се биеха. Не знам какво беше стана, някаква джунгла. И сега е почти 9:30. Ние сме... Къде сме, не знам. В Бургас сме, да. Някъде близко сме вече до Региоком. Хапват и отиваме да се правим, че ще снимаме. Ще се правим или ще снимаме? Ще трябва да снимаме. Никога не правим компромис с работата. Никога не правим компромис с работата, ето точно така. Не може даже да се шегуваме за това нещо. Тък му щях да кажа, че Криси отиде да паркира някъде на майната си, че тук няма къде. И я виждам в момента, ще пресича нелегално. Сега ще я запиша да я видят полицаите, да знае колко е лоша. Що пресичаш нелегално? Трябва някакво сблоково пространство да имаме кола. След това. Ще ходим пеша. Тук. Сега е тротинетка. Ми да. Ние имаме само много малко багажче, така че какво? Пеша. Ще стигнем. Тук е една раница още. Всичко точно. Ти просто идваш от забора? Да. Си отивате на там. Добре, чай е супер бавно. Добре, чай е. Финала, те просто отивате на там. Ще не се обърна. Извинявам се. Карате ме така да бъда несигурна и трябва да ги проверявам това каза. Сега къде отиде? Сигурно не си за брошка? Да, брошките са тук. Добре. Приключихме с снимките в Региоком и това го снимам, защото Венци ме накара, не ме накара да снимам, но ме накара да отида да взема колата, за да не се разкарват те за багажа, защото съм добра дошла. Дойдох пеша да взема колата и отивам да ги взема. Приключихме с снимките и пак нямаше кой знае колко запис от самото заснемане, защото просто нямаше кога. Криси отиде да взема колата, някъде там сега ще дойде, че да не мъкнем този багаж тук. Да капнем! Давай ме тук! Ай да ядем! Айде да ядем и да си ходим! Как да изляза сега? Ще сходим, бе, ще ходим на море. В смисъл? Ще ходим плаж? Да. Да, Шефа не пуска Аз как да отпуска утре. изляза от тук? Дай предницата малко натам. Въртне натам малко. Ай сега дай назад и върти надясно. Този, как можа да спре така, ама умника? Идва ли до? Не удрахме ми на купара. Не удрахме нито една кола. Айде да ядем! Къде ще ядем? В мол, тук има някакъв мол. Да отидем в мола пък. И ще ядем най-накрая. Хесбургур. Хесбургур! Хесбургур. Sprechen Sie Deutsch? Но май, че нищо не снимахме от към работно. Забравихме пак от всичките... Еми то не е да сме забрали, ама няма кога. Не, няма време, защото не мога да се занимаваш с контент за клиента и контент за себе си. Да.
Вчера бяхме седнали в замъка, както предполагам помните. Сега ще ходим в Бомбай, в което по принцип щяхме да ходим вчера. Да го видим дали ще е добре. Няма нещо, което в момента да не лепне. Благодаря. Мерси. Спаме ли? Пак работи, бе. Пак работи. Пияна бира, не се излага, бе. Искаш да пия бира ли си? Не. Ивана, доста добре изглежда. И това доста добре изглежда. Моето не чува. Какво ядеш? Чай? Сте с големите уши и пак не чува нищо. Да. Не е добре положението. Това ли ще си опара камерата? Исках да покажа ментата. Не е добре положението. Не, много пак Тук работи. в момента сме на топките на дявола. Да. Какво правиш? Работи пак. Еми... Трябва да се избива мака, не могат колегите без мене. Направо то лъха фурна такова. За тези, които не се чу, каза, че затварям ти прозореца. 5 лева бартер. Да. Вече съм вкъщи, или по-скоро временното вкъщи. 10:30 вечерта хапнах. Мисля си пусна филмче да гледам, защото съм бая изморен. И утре продължаваме си действаме с поредните неща, които не очакват. Утре, ако успея, ще пробвам да погледна съобщенията, че има доста съобщения от хора, които са кандидатствали, така се каже, да участват в видеята. А между другото, тъй като нямам завършен влог, имам просто едни кадри от преди някакви дни, седмица, 2, нещо такова. Ще е супер странно, но ще ги добавя в края на видеото, просто да гледате цял влог плюс незавършен влог. Така че това са кадри от друг влог, който не се осъществи, но ще е тук. Приятно гледане. И чао! Ще започна влога много интересно. Някакъв човек дойде и ме пита за трева. Дали мога да му уредя или може би дали знам откъде да му уредя трева. Аз просто чакам там в момента да се подстрижа, защото моя барбер е доста зет последно време. И ще пробвам нов да видим какво ще ме направи. И после отиваме на снимки в едно Airbnb. Екипа беше в фитнеса преди това, само че нямах възможност да отида при тях, защото имах много други неща, с които трябваше в студиото се занимавам. Така че сега отивам там да чакам. Его на резултата. Не знам. Не мога да се видя. Кажете вие какво е направил човека. Ей, тук на сянка сега може да успея да се видя. Сега, в крайна сметка, все пак е така. Да може да се види по-ясно. Тук не ми оправи малко бакенбардите, по принцип при този, при който ходя. Но просто е зет в следващата седмица и нещо две, а пак вече бях станал бушмен. Той си ми оправя и бакенбарда, нали, да не е толкова awkward кътнат тук. Ама, деца вика, за тези пари толкова. Все пак този е почти 2 пъти по-ефтин. Така е. Винаги има някой, който да взема по-малко пари. Но пък по-малкото пари се идват с цена. No pun intended. Затова хората избират нас. Как го правим това? Слагаме пура. Къде ще е в мрак? Къде ще е в мрак? Еми там, като се обърне към това, какво ще свети в лицето? Малката поръчка? Ами нещо ще трябва да сложим. Или някой от тези... Тук ли? Да. Може в тук. Малко багажче. Много малко багажче сме взели. Ще готвиш ли нещо? Нека бъде светлина. Това бира, окей, малко махна сянката. Сещате се, да последното, примерно... Да. Ами зависи точно какво ти трябва. Чакай, Криси, види. Я видим. И там на котона седно ще готвиш нещо. Така. Даже бая светло. Ще трябва да... Те ще намалява тази малко. Ако това е хубаво за профил. Още мъничко, може ли да бъде? Това е вкусно това. Сега ще трябва да направим
А сега първо ще направиш сместа и после ще ги печеш. Криси, само секунда. Криси, като си харесаш някакъв кадър, задръж, защото много мърда. По-добре остави да. Да, по-към центъра да са. Е това. Жена ли си? Да. Също ще я взимаш? Ако ще готви, да. Его, Хари, тук изглавя цяла кухня. Еми, това беше. Той и то. Не взехме нищо излишно. Да не? Обаче можеш да вземем още неща. Можеше. Или? Какво още можеше да вземем? Нищо. Еми, просто я нямаме налична тази техника все още. Какво повече можеше да вземем от това за тези снимки? Трябваше ни трета камера. Това е техника само за едно малко видео. Само за едно кратко видео. Тук има още отзаде, не се вижда. Верете ти просто да заснемем в едно Airbnb, колко май? Набързо, то за 3 минути. Не, лампи, една пура, голяма, малка пура, камери, 4 статива, големи батерии. То набързо. Реално беше набързо. Реално да. Как бе, забравихме Softbox Lantern, то да не е малко и то. 2 часа, между другото. То набързо, колко му е? Ама хапнах палачинка. Не беше много. Що бе? Не, целият Тахан направи работата, реално. Ако Тахана не беше сводникъв, не са някакво не бяха нещо много специално. Нищо хелти вкусно няма, само ще ти кажа.